Здравей, Нилце, Нилце, здравей. Кен Мотока, как се казваш? Не, Нотока, Полина. Казвам се Полина. Кентика, как си? Коали, добре. Кентика, как си? Как си, Кентика? Коали, добре. Добре, коали. Коали? Коали, коали. Коали, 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 коали. Ницацасли, кактус. Тепетъл. Планина. Планина. Тепетъл. Огън, тлетъл. Танокалайли. Шапка. Питие. Супелата. Супелатъл. Питие. Ягуар. Балам. Шоколатъл. Шоколатъл. Попокатепетъл. Голяма планина в Мексико. Не е в Оахака, но би било готино да е в Оахака. Орел. Коалки. Нимит лозоцля, но йоле от син. I love you, baby. Микте Кацилатли. Богинята на смъртта. Богинята на смъртта. Защо не правиш пауза? Не мога да разбера. Защо го стръваш веднага? Готовен? Ич почли, момиче. Изпочли пауър!